Аз не гласувам емоционално. Аз гласувам въз основа на фактите. На информацията. Аз чета всичко, ама подчертавам най-важното. Не може така да гласуваш без да знаеш. Аз всяка сутрин преглеждам новините, преглеждам заглавията и си правя изводите. Детайлите са важни. Трябва да хванеш вибрацията. Пълнолуние и Венера орисаха април. Хората не разбират процеса. Ама аз разбирам процеса. Те си мислят, само пускаш една бюлетина и готово. Не, това е стратегия. Това е наука. Аз съм като политически шахматист. Само че без шахмата. Политически, ама без шахмата. Шахмат. Трябва да си принципен. Аз съм принципен по принцип. Не си сменям мнението лесно. Освен ако не видя нещо по-добро или нещо по-лошо. Или ако някой не ми каже нещо. Иначе съм бетон. Как пък... Аз съм критичен човек. Когато прочета нещо, си задавам веднага въпроса. Ами ако не е така? След това прочитам друго нещо и веднага си задавам въпроса. Ами ако е така? Аз съм много подготвен. Имам вестници, статии, анализи. И всеки анализ казва нещо различно. Но това не е лошо. Така имаш избор. Като на изборите. Аз съм човек с позиция. Проблемът е, че позициите са много. И всяка казва нещо. Ама аз знам правилната. Само да видя коя беше. Трябва да знаеш за кого гласуваш. Не може да пускаш така насляпо. Аз винаги проверявам, проучвам, анализирам. Понякога толкова анализирам, че забравям да гласувам. Защото анализирам и забравям да гласувам. Отивам да гласувам, да не закъснея. Не забравяй да гласуваш и ти.